бех про гимназията, кога се появи първото нелегално тогава рап движение и аз, разбира се, се записах доброволец. От това време нямаше още рап оборудване, ушатите отказваха да ни съдат и стреляме с подръчни материали, така беше тогава. Голема част от рап партизаните тогава изчезваха безследно. Тогава още нямаше рап статистика и никой не знаеше какво се случва с тях. По-късно се появиха първите звукови ретранслатори, които бяха разработени от съветски рап инженери и бяха нелегално внесени през Черно море от наши сътрудници. И така избухна първата междубългарска рап война. Голема част от населението тогава не знаеше за какво става на въпрос. Ние одеме по селата да ги агитираме посредством рап-предаватели. Тогава още нямаше рап-автомобили и одехме пеш. По това време много рап-борци изгубиха слуховите си апарати и с тази цел беха разработени първите гласови передвижки. Сега им викат аутотюн, но тогава си беха гласови передвижки, за да предават съобщения от първа необходимост. По това време беме първи по рап парчета на глава от населението. Появиха се и първите паравоенни рап сформирования. Техната задача беше да потушават бунтовете на селскостопанските колективи по райони. Аз бех повишен в чин рап фелфебел на първа разузнавателна дивизия на армията, преко подчинена на генералния рап.